Аз сега започнах Overtake, много е готино, става въпрос за Формула 4 и е подходящо и за фенове. Чай, това какво? Аниме, аниме за, за Формула 4! Еми, то най-вероятно ще почне от там и ще стигне до Формула 1. Аз много искам да го гледам. Ама съм затрупан от поръчки. Колко въпроса в Наруто Куиза? Те са няколко Куиза за различните части от историята, аз правих само един. Алекс, идваш ли да правим кумулативно Наруто Куиза, да видим дали ще изкараме повече от паричката? Не знам дали ще се справя. И аз ама, дай да пробвам. Пускаме ли гамба? Айде гамба! Ама трябва да си върна водовете и да видя аз точно колко правя. Другия вариант е го направим пак, той има randomized question, в смисъл те не се повтарят. Те са пул от 300 въпроса и се падат. Ама ела тук, ела на мястото на паричката. Да. Той да не суфлира, да не се изкушава. Той отзад ще ни се подигра. Формула 4 да не става дума за Перес 2025. Него и там няма да го взема. Сега Яни само трябва да го кътне това след като аз съм си кътнал моя. Да, той ще се оправи така. Up for a challenge, put your knowledge to the test. Скровам надолу, така ли? Да, долу имаш да си избееш квиз. Има ли време? Има, да. Има. Това е тегло. Добре. Слез надолу, скровай, аз ще кажа кога ще почна. Това е how to play, не ти трябва, имаш квиз. 15 минути. Да, всичко от мангата. Прав ли си такъв квиз? Той не е гледал Наруто. Да, бе, да. Гледал си Наруто? Естествено, че да. Даже съм си казал, че гърбоше един път с жена ми, един път с детето ми. Естествено. Това, значи... И затова е фъния мъжена. Да, все още. Защото не му се гледа Наруто. Не. Докато е бил бариста, е гледал Наруто. Да. За мен е престъпление да си родител и да не си гледаш Наруто за теб. Трябва. Така, почваме ли? Да, айде. Да, надолу слизи. Така. То ще излезе. Така. Take the quiz. Ето, аз съм правил ги... Значи това е първите 19 волюма. О, не! Ти от ли си 50 въпроса за първите... За малко... За първата арка? Да, не е за първата арка. За първите 19 волюма, което е горе-долу... Да, до... До Саски Ретривъл Мишин. До Коноха Кръша. Нещо такова, да. Ай, това ще е тегава. Гнусно. Хайде. Хайде. Така. Чай, гамба, чат! Гамба, кой ще направи повече? Аз това ти казвам, ако искаш да направим пак, аз ще го направя пак. Защото те няма ми се повторят куизовете, които аз направя, ако не намеря вода. Готова ли си? Давай. А гамбата пусната ли? Не, гамбата е просто, ще минем ли парата или няма да минем парата? Аз бих заложил, че няма да минем парата. Добре, хайде. Аз не бих заложил това, да, добре. Оп, намерих си вода. Ай, той има countdown таймер. Газ! Така, Худи Чикамаро use shadow possession jutsu on while making this post, да. No, the woman is the only one left. Темари май. Кин, обещавам ти, че е Кин. Да. Момент. Аз мисля за Темари. И аз мисля за Темари на файта за... Аз Темари щак да кажа в принцип. Ама това дали е от арената? Или от арената, или... Ако ти казваш. Добре, сигурен си, че е Тамари, така ли? Сигурен си. Вата, аз никой не съм чел мангата. Добре, аре, вярвам ти. Вярвам. Ами, ако прехвърлям отговорността. Чакай. Така, Шикамаро. Мичи за Тамари. Да. Не, то Ташака е, че, нали, той се бие с Тамари и се оплаква, че се бие с момиче. Обаче, мисля, че точно този момент е, когато е срещу Кин, когато, нали, буквално само тя остава и той за втори път трябва да се бие с жената. Но, окей, давам ти отговорността. Зако мисля, че е правилно. Дева. Така. What did Sasuke say to Sakura? Dead Coser to be nice to Naruto. You have such a charming and noble umbrella. I'll kill you, you make me sick, moron. Е, това първото трябва да е, нали? Съгласни сме, че е първото. Да. Абе, това са литерали въпроси от мангата, това е много тегъл. What was the old name of the Shadow Possession Technique, Shadow Shinobi Technique, Shadow Extension, Shadow Stitching, Shadow Paralysis? Няма си напрестава тук. Paralysis, I guess. Почти сигурен съм, че е Shadow Extension. Дубов PSA, имаме ли ги чак? Due to the after effect of the drug Tsunade, slipped him, Jiraiya was unable to manipulate his chakra during the battle with Kabuto and Orochimaru and didn't end up summoning which of the following toads. Много им е трудно, не мога. Е, баси мамата. Аз дори да го видя, не знам коя. Добре, окей. Винаги, сигурно си. Ми няма. Айде, чукай! Е, това е така. A very super perf master jitsu, besides the guys even take a weaker than me, така. A where did the bisu choose to train Naruto? Hot spring, field, forest? Аааа! Shit!
В такова, точно Hot Spring. Баня ще е да кажа. The Sound Trio was secretly operating by ordered by Orochi Maru to assassinate Sasuke, which of the following creatures is not a member. Characters. Kindo, Suzaku. Ето. Другите трима ги знам. Which of the following is the first Hokage secret jutsu used right after the scene that Hiruzen was worried about? Deep Forest Bloom. Почти сигурен съм, че... Emergence. Не, не това. Така, what does Naruto shout when setting up the... Наруто Бараш. Озумаки съм почесил. И аз така, или... Аз ако е рамен, не знам. Озумаки. Така, in the finals of the third stage of the Chunin exam during the battle between Sasuke and Gaara, what technique did Sasuke not use? Я чакай само малко. Според мен ще е трики. Ами... И ще е шайнинг. Това е с Гаара, нали така? Да. Почти сигурен съм, че той трябваше да се бие с Гаара без шарингана. Заради Кърс Марка. Да, той после го... след това го... Шарингана го използваше. Помня, че имаше някакъв дроубак на това да ползваш Шарингана, докато имаш Кърсмарка, така че трябва да е Шаринган. Да, и аз така. Файербол. Файербол, точно така е, по-браво на тебе. Не бе, аз си го помислих, че или е той, или е другото, опитвам се. Зона drinking when he was revealed to be the client. Алкохол. А, алкохол. Браво. Така, what did Guy give to Naruto before he left to training? Iron dumbbells, wristbands, a headband, full body. Това е. Да. Няма какво друго да. Зеления костюм. What did the village hidden in the mist, formerly known as the village hidden by the bloody mist, was required to do? Да убиеш. Successful completion of fight for the souls of ceiling, a fight to the death between classmates. Това е обещано. Така. Давай, знам, напредваме. Naruto transforms himself to look like Sasuke in order to steal a kiss from Sakura, however he suddenly gets a stomach... развалено мляко. Да, expired milk. Да. Yes. Така, short distance away from Sasuke and Sakura, Naruto и Sasuke and Kakashi to teach him which of the following jutsu. Аз ви дам един жокер. Не, искам те тих. Чидо, не знам. Почти съм сигурен, че е Чидори. Да. И той тогава му казва, че ще го прати при Джирай, Джирай ще го научи на друго нещо. Yes. Така. Sasuke used Firestyle Phoenix Flower, Jutsu on enemy that was disguised himself as Naruto. What sound effect is being made here? Това е много тъп. Тук е написано грешно. Говорят за знака на ръката му. Да. Хорс. Тайгър, май. Тайгър, да. Малефо знае повече от тези стари. On the final page from chapter 85, now of all times, which of the following characters is not depicted? Това е Sasuke. Наруто, косата вдясно. Рок Ли се вижда също. Това не е ли Шипуден, бе? Не, 85-та не е Шипуден. Та сигурен си, че е Рок Ли. Би трябвало да е Наруто. Гара е било. What is the name of the ninja hound owned by Kiba? О, някой знае ли? Чакай. И мене ме води към Секимаро. What was given to Anko in this scene? A scroll? Нямам идея какво е данго, ама ако е нещо вкусно, сигурно е това. Не, не е. Клечката с трите топче. Така. What aspect of chakra was the water balloon exercise intended to train? Or rotation? Yes. Rotation. The five Kage serve as village leaders in the five great nations, which of the following is not one of the Tsuchikage, Hokage, Mizukage, Kikage? Kikage, май. Много ясно. Така, after using kunai wrapped in paper bomb to attack Gaara with 1000 years of death, which of the following lines did Naruto say? Кабум, Карчао, Сия. Вижте го как си трябва да е Сия. Да, и аз така мисля. Казва Бенк. How many? How many candidates made it past the second stage of the Chunin exam? Кой беше second stage? В гората? Значи бяха нечетен брой, имаха бай. Чакай, the second stage, т.е. Forest, т.е. след Forest, нали така? Трябва да са 15. Да, точно. What the... Са, не, 18 трябва да са. Защото... 21 са. Как ще са 21? И те са 10 мача по 2, 1 в 1. И кой беше бай? В смисъл? Кабуто си тръгна. А, да. Отвъз какъв ще изфърст импрешен с Код 7. Тот, they were too young. They were weak. Q.
Кют, хихите, да. Кют. Арон фахинг много инчета. Май ги, не ги харесваш. В смисъл в началото се представяш се много лошо. Оф, тук сме на три различни. Аре, камък, ножица, хартия. Нямаме време. Аре, камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Мразаше ги. Orange Horus subordinates consisting of two squads pursued Shikamaru and the others. How many pursuers were there in total? Subordinates consisting of two squads ли? Трябва да са пет, ама няма пет. Значи трябва да са шест. Нямаме време. Бах ти тъпото. А, ние изоставаме. Добре, да ти казвам. 25 въпроса. Дайте, дайте да напомпаме 15 въпроса на Б. Ще оцелим майко. Добре, добре. Съгласна съм. Едно, две, добре. Три. Не. Четири. Пет. Шест. Еба си тъпото. Седем. Осем. Девет. Десет. Е, са, имаме стрик. 11. 12. 13, 14, What's the chance? Ами, програмирано е така, трябваше да е рандом. Добре, така, what is the name of the potted plant in Kakashi's room? Аз го знам. Е, баси мамата, ти си... Кишимото има същото име на свет. Не знам. Айде, Аки. Аки, Аки ми звучи най-яко. Уки. Okay. Е, баси. Чакай да ти кажа и чулки, ама. Така, after Sasuke landed a clean hit on Gaara during the fight on the finals, what fell down flower petals? Майка му да има over the top. How many times did Kabuto take the Chunin exam? Две пъти май. Аз мисля, че е 5. Или е 7, или е 9. Вата, 5 е. Не! Прива, така. Колко са? Naruto was unconscious for how long after summoning Gamabunta? Една седмица ми ще беше. Ефо? Не знам. На една вечер е. What was the name of the jutsu that Oboro used in the Forest of Death during the second stage of the Chunin? Бате, е, това е. Не, пак не е отговор, бе! Имате вече 5 минути за 5 въпроса, можете по-бавно. Не! What was the... Окей, гледай сега. Бам! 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 И? Това ли е последния? Чакай. On the title page of chapter 128, exceeding one's limits, which of the following can Konoha. Be... What signs are needed in order to summon toads? Това е шея. Това е джонин клас. И какво се направихме? Пръснахме паричката, това направихме. Ето бе! Въпроса, добре сте, искаш ли ти покажа сега колко? Да. Когато аз го правих за първ път, то трябва да го покажа на смест. 34? 34 имах първия път. Мога да правя сега пак? Не, не, няма нужда, ти си вахти зубъра. А цветето го знам, защото има в един чаптър на края. Кишимото има една така страничка, където се пише за живота и в един от първите чаптери пише за негово цвете, което има на име Уки. Според мен, а, чакай, цветето има име. Той се кръсти от собствено цвете Уки и най-вероятно цветето каже така по същия начин. Според мен, ако ме страйхарим четиримата, ще пръснем. Да, си се да. Аз... И аз имах неща, които научках at the end of the day, ама пак... Защото имам много тъпи въпроси. В смисъл имам много тъпи въпроси. 15 е респектабъл. Тримата по 5 точки, добре сте. Сигурен съм, че NC Hammer прави 50 от 50 всеки път. NC Hammer ли? Та гамба, ако беше направена, щяхме да изкараме Cash Money Making с чат. Щеш да има схеми. Едно към 3000. Даруто Арена, това е много стара игричка. Нямаше ли човек в Evil Crust с Ника разлом? Е, трябва да го съм на кое най-якото Хокаге. Добре, да ме връщаш. Кое най-якото Хокаге? Най-якото Хокаге. Ако изключиш Наруто, да. Какаши много ясно. Аз съм за Минато. А? Минато, да, и аз Минато ще ако изключиш Наруто е Минато. Да, иначе. Или... Ей, Какаши е начало. Или... Какаши е пик. Осмия. Какаши е пик. И второто Хокаге е много яко между другото. Той е расист. Той е расист. Е, по принцип, това е много. Осмия Хокаге държи рекорд. Цялото село му е нападнато от 10 години, мале... сами той не излиза от офиса си. Той си и само там. Конохамаро е инси в офисте. Видеото на парата расист ли е Туби Рама? И с тъмнейла расист, аз съм му го казал да го направи и аз съм му казал как да си направи тъмнейла. Това е най-лоу перформинг видеото ми, между другото, последните 9 месеца. Лазикам се. А, чакай. Лазикам се. Я, чакай, ма. Чай сега да му отворим тук каналчето. Да му, ето му го ютубчето. Това е паралийски. Сега ще го намерим и другото. Аз и двете ги покажа. А, така. Така, я да видим сега. Къде е за това, ма? Колко 9 месеца назад. Опет, така. Расист ли е Туби Рама? 10 000 гледа. Следващото видео 15 000. 9 и 5. Следващото видео 15 000. 9 и 2, 7 и 6, 8 и 1. Не бе, аз показвам тия, които са по-лоу перформинг.
9.3, 9.2, 8.3, 9.7, 7.7, 3.3, 6.3, 3.2, 9.9, 6.9, 9.5, 8.1, 9.9, мисля, че ти е в по-бетър перформинг видеото. Поредицата, просто профилите се гледат по принцип. Така. Долу, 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 спокойно, а, да, слизи, така. Слизи, ето го. Така, значи, къде? Ето. Велик, а да, да, велик, велик, велик красист, точно така. Значи, имаме... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 реда. 7 по 4 е 28. И надолу имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 8, 9, 20 и 1, 22. Значи ти е топ 25% видео. Не мога да кажеш, че не перформа, само защото аз съм ти казал да го направиш. Не, и така. Нищо, че там казваш, че не е расист. Да, нарича се кликбейт и е много важно. А Хималария е по-силна от Наруто. Чат, не искаш да обясниш, що не е така. А, това е контент, бе, това е контент, хора. Човек, заглавието, Хималария е по-силна от Наруто, въпросче. Абе, Хималария и Боруто не са ли горе-долу еднакви? Не. С, ако трябва да говорим за... Боруто е... Корама е на две. По принцип, но смисъл, ако... Нали, реалният отговор е, че не се знае. Да, но точно по принцип това е, не се очаква Хималария да е на нивото на Боруто. Да. Значи той. Ефо, да ти дам контекст, Калаки почва таймскипа, 10 глави, всяка глава той се бие, всяка глава губи. Го спукват от бой. В 9-та глава Боруто най-следне стигна да се бие с него, претупа го набързо, вика ти въобще тренирал ли си? И си тръгна. А какво стана с Соня? А, тръгна си, защото беше насрам. Е, защото му шики е дърбина. Е, виждава, чакай. А тук... Остана с Соня третия, той изглеждаше много бъв на началото. Мицки. Не го знам. Той е шмаркозавър. Той е влюбен в Боруто. Буквално. Неговото те буквално са... Да. Ясно. Да. Хълки са.